Комунист ли е новия кмет на Ню Йорк? Зохран Мамдани. И какво означават изборите в Съединените щати? Вижте в следващите 90 секунди. Аз съм Ясен Дараков, главен редактор и издател на BG Voice в Съединените щати. Заглавията крещят: комунист ще управлява световната финансова столица. Какво всъщност предлага Мамдани? Той иска безплатно здравеопазване за децата до 5 годишна възраст. В България то е безплатно до 18 годишна възраст. Иска безплатни детски градини, каквито в България имат, а в Ню Йорк струват около 2-3 хиляди долара. Също така предлага автобусите да бъдат безплатни. Градският транспорт, включително и в Ню Йорк, навсякъде е субсидиран от държавата. И най-странната му идея са държавни хранителни магазини, нещо като това, което Делян Пеевски има тук, но най-вероятно нито тук, нито там това ще проработи, ще си остане само като идея. Но изборите показаха, че хората, които са от 18 до 44 години, масово подкрепиха Мамдани. Това означава, че всъщност Съединените щати може би има някаква генерална промяна на поколенията и младите искат да живеят в Америка, която повече прилича на Европа, където има отпуски, където има болнични, където има майчинство. Неща, които, сега сигурно ще ви изненадам, законът в Съединените щати не ги гарантира. И работодателите сами решават дали да дадат отпуска и колко да бъде тя на своите служители, или болнични, обикновено 3 дена на година са платените. Така че тези млади хора искат нещо ново. Но изборите в цялата страна, където ги имаше, в Ню Джерси, в Пенсилвания, в Вирджиния, в Калифорния, показаха, че избирателите продължават да бъдат гневни на Доналд Тръмп и са ядосани от продължаващите високи цени на всичко в Съединените щати, от храна до автомобили, цени, които продължават да скачат. Дали това обаче ще означава, че демократите ще спечелят до година междинните избори за Конгрес? Никой не знае. Една година е твърде много време.